Привет всички, пак съм аз Детон и тук с мен е Портер. Да, той заглуши, след малко ще се включи. Слушаш ли ме поне мен? Направих си нов акаунт и ще качвам и в... Не, само в този ще качвам вече, защото ме по-кефи. Нищо, че имам много сабскрайбъра и си го направих преди 5 минути. Цета. Този сервер сигурно ми се струва познат. Това е EnderGod. И тук мисля да оцеляваме, да играем PvP и всякакви други нещица. Минигеймс може, ако има де. Да, има. Добре, да започваме. Първо, с най-важното. Така. Да. Да, той някъде отиде. Сигурно е АФК. Нищо, ще го накарам да се телепортне. Аз отивам. Пътя 6. Никой няма да ме види. Удано. Тук с факшън ли беше? Да. Той също ще снима. Не, тук. Така. Добре. Да тръгваме. Само да проверя. Да, няма резиденции. Детайл. Може би ще играе на други игри, но не съм сигурен на точно кои. Ще сваля на своя други. Имам някои. Сега ще ви кажа точно кои. Добре. Паче, махай се. Може да снимам на League of Legends, на SAMP, на Drakensang, колкото и тъпо да звучи. На какво друго? На Techit, на Hexit. То пак се брои за Minecraft, но по-хубаво. По-хубав Minecraft. Фак. Искам този да умре тук. Така. Умри. Кой само пуска светкайци, бе? Аз защо само подскачам? Добре, той ще се телепортне, или ще затвори, или ще стане всичко. Да. Само да кажа на онера. Да го попитам нещо. Фак. Да, навън. Почна някой да вали. Сега идвам след секунда. Изчакайте. Добре, тук съм. Да, нещо му стана с скайпа. Бай. Затворих му. Явно за сега ще съм сам. Забравих най-важното. Храна. Нов джъмп. Добре, ще се опитам да го мина. Дано стане. Айде, стига де. Искам да го мина. Знаете ли какво? Добре, няма да го чупат. Добре. Щом казаха... Да, ето. Така, надявам се да се чувам добре. С нова програмка и в момента съм на друг компютър, който е малко по-слаб. И не е толкова добър, но нищо. Пак ще мога да снимам.
Ще се опитам да го мина без Set Home, но има лак. Все пак много хора са тук. Мърдайте, бе! Нищо не виждам. Аре, махайте се. Така. Не! Мразя ги тея. Добре. Добре, за малко да падна пак. Добре, тук малко го запомних. Сега, ако пак падна заради някой... Гати лага! Искам да са малко по-малко хора. Така не е честно. Лагва на куче. Там. Това вече е горе-долу. И да не виждам, знам на къде да ходя. Само, че сега забравих. Добре, това го знам как. Сега ще стане. Само да се махнат. Не! Добре, явно с Set Home ще го минавам, не ми пука. Това е толкова лаги. Да, може да чуете брат ми как вика. От другата стая, с 2 затворени врати. Но... вика. Скачай! Не! Добре. Опа. За малко. Очудвам се как никой... Доста малко хора по-точно се стигат до тук. Добре, сега. Знам, Олнер, ако гледаш това, знам, че това не е позволено горе-долу. Не е напълно, ама сега има лак огромен. Не мога да мърдам като хората. Не. Мразя този лак. Какво? Сега не ми казвай, че... Добре. А тук малко по-ми харесва. Скок. И нищо не стана. Добре. Ще се пробваме отново и отново. Сега. Тук. Добре. Лагна. Да, басякия лак. Защо не ми дава да го скоча? Ще пробваме нова тактика. Дано приеме. Ако е пич, ще приеме. Не. Това дъха год. Така ще му пращам, докато не ме телепортира. Не! Защо мръдна? Добре. Така, не съм мръдна. Горе ли съм? Горе съм! Да, не мога да отворя често. Добре. Харесва ми. Какви са айтемите? Така. Мече не видях как. Добре.
Харесва ми. Така. Малко читнахме, но нищо. Не се брои. О, мерси. Да. Не, мерси. Мразя този лак. Добре, сега какво да оставим? Ще махнем този меч. Слагаме този. Бронята. Махаме този меч, тази полшанка. И TNT. Дали ще ни трябва... Ресета мога да си купа. Такива полшанки. Или ще ги използвам на PvP-то след малко. То същото. Даже няма да е след малко. Няма да е скоро време, защото много умирам. Има много хакери. Да, тези полшанки полезни са, но аз ще ги изпия, защото няма място. Когато си направя хом тогава. Така. Добре. Да, може да отидем на едно бързо PvP. Съвсем бързо. Добре. Картофите ги оставям. Динията оставям. Обсидиана не ми трябва. Този меч много не ми трябва, така че... Къде сте, бе? Там има някакъв, виждам. То, диамант. Да се пробваме ли? Искате ли? Искате ли? Заради вас ще го направя. Ела ми, бе! Ела ми, бе! Слабак, къде отиде? Къде? О! Да. Нищо. Поне се отървах от айтеми. Добре. Тук ютубър се става само ако имаш 500 абоната. Малко трудно ще ги направя, но само не ми е притрябвал толкова ранг. Добре. Не знам колко дълго е станал клипа, секунда да видя. 12 минути. Добре. Когато стане 20 минути, мисля да спирам този клип. Това ще и горе-долу... Не, няма да е информативен клип. Аз в миналия ми канал съм направил. А който ме е гледал, знае. Който не ме е гледал, да... Така. Всъщност. Как се махаше faction? Leave. Така. Така. Някой да ме гони, не. Мисля да снимам един джъмп мап след този клип. Не знам колко голям ще стане, първо да видя дали ще мога да го обработа или да направо да го кача. Защото доколкото разбрах тази програмка, която сега използвам, направо обработва сами клиповете все едно и стават много по-малки и ще мога да ги качвам. Не знам. Не, махайте се! Гадинки мръсни! Гадни твари, гадни! Бързо, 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 бързо към светлината! Умрете там. Има една легендърка. Може да снимам в
Пи. Не знам, ще видя. Да видим в Недър сега да си направим една къщурка. Фак. Добре, то се видял, че ще умираме. Поне айде сега ще спра клипа. 15 минути. Поне за края на клипа да умрем със стил. Ще умрем от високо падане. 1, 2, 3. Добре, умряхме. Добре, това беше от мен. Аз бях Детонет. Вие бяхте зрители на моя канал, които предполагам няма да има такива. Но все тая. IP-то ще бъде в описанието. Който иска да влиза, може да оценяваме заедно или да играем едно в едно, без айтеми или с някакви тъпи айтеми, защото не съм толкова развит. Да, до виждане.